трябва да ви гадам? Кара е Нямаше, вече кажа. Йони, виж какво държа един лъв. Сладури, да. Представи и то с нали? Да, много приятно съм. Трябва да почнеш да снимаш къде да го извикам, защото е бавно. Йони, ти на каква игра играеш? На много специална игра. Bestani. Добре. Какво викаш сега? Стани. Чакай да оправим голям екран да направим. Йони, я кажи на каква игра играеш ти? Как се казва? Подари на Чичо всички играчки. Я, кабицето и това е. Това ще само го подари. А и аз се вика. Това е Angry Birds, Йони. На каква игра играеш? Я пак да чуя. На каква игра играем? Не, Ингибел. Чакай. Ай, точно сега ли ми намерва се? Дай. С розовата лодка по Марица. Дай ми моята красива краставица. Прави се така. Така да свирите. Фю, свири той. Да свири в устата си. Въдица имаш ли? Йони, знаеш какво да ти кажа? По-бавно ще говориш, ще отговаряш добре думичките, за да може да те разбираме. Имаш ли въдица? Няма да е преводач. Много нощни. Децата играят с преводач. Остави ни щекат. Не. Да, супер. Да може да ножове, не са те пъти. Опасна работа. Ножове. Татала няма салфетка. И защо го правиш? Що ги фърли под масата? Хвърлиш ли? Да си ги дигни. Трябва да ги събирам. Да се наведа да ги събирам. Той не разбира, че така се блъска назад. Айде, ела при мен, идваш ли? Ще отидеш при мен. Добре. Той значи да му... То сега не сте да тръгни, като не си казва. Какво стана сега? Само горното копче. Не. Дали ли са? Какво стана? Не, той тук. Умрели ли са? Прозява се. Чакай. Иска си легни там да вкъси. Чакай. Не, няма да се легне. Той чака на басейн да ходи. Да, учени искат да се гледат. Вълязат да се гледат. Ама кажи, ти на басейн ли искаш? За тебе? Ами не се няма. Ябълка или банан? Това нещо... Как да се разваля вкусовете? Една целувка по вратле. Какво вратле? Не, хубаво вика. Силно. Така. Той може и по-силно. Някой ще доспаса, ма. Искаш ли на басейн? Не отиде. Не, някой ще доспаса. А не, то вече 4:30 си гледа. Йони, дай малко дъгичка да има. Виж, чакай, пусни, един път погледни как се прави и така. Виж къде е то. Обаче къдел няма. Май няма. Всякаквата зета. Добре за Има къде. Виж как смея. Не това. Не е ли спря? Къде отиде? Вау! Нивата. Искам да гледам това. Кое? Това. Ама айде натисни го. Натисни го, де. Ма то е заключено. То е заключено. Ей, това тук можеш да играеш. Той ги гледа. И най-накрая ги Йони, намерих. виж, Йони. Виж как пада.
Чак до нашата сила гласът. Пусни ме. Няма. Кое мога да играя? Това. Кое кръгото мога да играя? И с което няма ключе. Кръгото мога да играе. Хорак можеш да играеш. Което няма ключе. Ето, това е последното кръгове, какво не играеш. Ей това. Ай, да. Разбий го. Ама трябва да викаш. Ама не така, бе, на другата страна. Абе, как Има много по-силни кошеви. Те са 130 деца и така ви като блъска до 11 половина. Ама те може да вече трябва да се заминават. Част, да, днеска заминава част от тях. Ужас, и как сте попадали точно. Ама те постоянно мисля, че има зелени очи. Те там се върна. Но то се е хубаво за децата с хората. Той е от тихите в хотела. Ние сме от тихите. Резултата ли ще гледаш? Няма ли го по телевизора? Не гледай. То ще излъжи, внимавай, че е сгаваем. Нашата продължа. Спокойно. Я се изправим. Не, Не, той... Чакай на този стол ще го Това е сложи. сгаваем Чакай. мила и ще се... Ето на този стол. То се е здрав стол. Можеш да стъпиш на него си. Добре, да, ще го сменя. Чакай. Янчо, чакай малко. Майде сега вече Да бавим детето да се сгъни стола. Дето, мило може да ставаш малко по-напред. Чакай само да ти покажа. Само да ти покажа. Допни столчето напред. Ма не, той се е гънал така. Той на коленца и за стола. Ама Йони, не така бе. Нагоре ги даваш. Виж, само да покажа. Виж. Погледни, виж сега. Нека да ти Правиш покажа. как да ти прочита и виж как мерника, виждаш ли го мерника? Ето къде сега ще ги оцели. И виж сега как го бутна. И още веднъж така трябва да направим, виж. Ето. И гледай сега как ще го щупи. Гледай как пада, гледай. Щупихме го. Ние сега минахме нивото. Не са как се радват. Ти си му отрязал главата, защо го снимаш? Ами то е близко вече.